Заявления за класиране в двете нови детски градини в община Стара Загора се приемат от днес. Тази есен община Стара Загора отваря две нови детски градини. Детска градина Камбанка и детска градина Мечопух. Свободните места, които обявяваме за прием, са 100 в детска градина Камбанка за 4 възрастови групи и 100 за детска градина Мечопух, също за 4 възрастови групи, като при детска градина номер 5 Мечопух има една особеност, тъй като там тази детска градина се изгражда по проект на Министерство на труда и социалната политика. И от тях 68, от тези 100 деца, 68 ще бъдат чрез електронната система и 32 деца ще бъдат, спрямо тях няма да се прилага електронен прием. Какво трябва да направят родителите, ако искат да запишат децата си в тези две нови детски заведения? Тези родители, чието деца в момента посещават детска градина и желаят те да бъдат преместени в новите детски градини, следва да изпишат детето от съответната детска градина и за детето се подава ново заявление за участие в класиране с нов входящ номер чрез електронната система. С новото заявление вече може да се участва за прием от съответната година, която е посочена в заявлението. Всичко това е съобразно правилата за постъпване на деца в градините. Изключение в това отношение правят единствено децата в риск. Тези деца, които казахме, са увреждане, деца с специални образователни потребности, деца с сирачета, полусирачета или от уязвените общности. Тези 30, около 30 на 100 деца, които ще бъдат приемани директно в детска градина само номер 5. Това са така наречените места със специален режим на прием. Те не подлежат на електронно класиране. В детска градина номер 5 Мечопух ще могат децата със специални образователни потребности и другите, които са на специален режим на прием, да използват услугите на общностния център, който е в непосредствена близост с детска градина номер 5. И там ще работят съответно медицински специалисти, офталмолог, логопед, рехабилитатор и други такива, които ще подпомагат децата в тяхното развитие. Класирането за двете детски градини ще бъде обявено на 15 септември. От 16 до 30 септември децата трябва да бъдат записани в детската градина, в която са класирани. В противен случай те автоматично отпадат. Записаните деца трябва да постъпят от 1 до 15 октомври в детското заведение. Децата, не постъпили в този срок, се изписват автоматично. Същите може да участват отново с нов входящ номер и ново заявление в следващи класиране, обясни още госпожа Чавдарова.